И здравейте хора, аз съм Филип и днес ще играем на Mudfoot, която като цяло е доста готина игра. Препоръчвам ви я. Много готина игра, лично според мен. Просто в момента не чак толкова скамерска, докато пък FIFA е много скамерска. И понеже тук винаги имаме нещо хубаво. И нека отворим тези пакети. Всъщност не. Няма да отваряме тия пакети. Сега ще ви кажа защо. Защото тези награди, които имахме, бяха доста безполезни. Тези, които имахме там. Това ще отворим един Special Card Pack. UCL. Така, нека видим Интер. Това може би е Бастони или... Не, това е Барела. Николо Барела, който е 89. Нова картичка е. Така, нека си... О, икона! Икона, хора! Икона! Така, далее. Икона да... Кам, моля те. О, Роберто Баджо! Роберто Баджо е W и Трезеге в пакета. What? Това беше много добре. Това беше... Не искам да го видя. Да го видя този плеер пик. Оран Буан 91. Това е много добре. Има някакъв токен, с който не ми се занимава човек. Може би... ще започнем с един драфт. И след това ще играем на... Айта на Бонмати, човек. И след това ще продължим с това. С пак дуо, с което е доста готин мод. Ембапе имаме тук. Имахме Кристиано. Нищо. Така, Кол Палмър избираме тук. Тук избираме Лукас Тео Ернандес. Пепе. Сол Кембъл със сигурност. Карвахал. Така. Проведел ще вземе. Нека си пробваме. Скам! Това е скам! Бях скамнат. Така слагаме Салиба тук. Тук няма значение какво взимаме. Имаме Мане, който мисля, че Луис Диас си е там на позицията. Има Хоселсо, който не е нещо особено като цяло, но пак е играч. Ансу Фати не бих го взел. Тръгна си... Дембеле не бих го взел. Тръгна си по позорен начин. Направи позорен селебрейшън. Просто така слагаме Салах на мястото на Кол. Какви са тия, бе? Какви са тези? Някакъв най-сетне нещо. Добре. Като видях първия, ми се стори, че пак ще е някакъв скам. Но Ричарлисън е добре. Така. Не най-добрият драфт. Но добре, нека продължим с пак дуос. После ще ви покажа отбора си. Ембапе 9-3! Това беше много добро. Ицо! Христо Стоичков, човек. Христо Стоичков се брои за играч на Барселона, но айде. Няма да го натяквам. Сега. Така. Тук като направим този
Там, където виждате картичката, играча на ПСЖ 88+, играча на Барселона 88+, и Нидерландеца 88+. Там хора, като направим и двамата всичко, пише Дулус и ни дава 3000 таковата парички. Токенчета. От тия токенчета. От токенчета. И на двамата ни се падна Лусио. Така, let's go, 9-2. Това е много... Мен ми се падна. И не го отрази. Белигол. Белингам е добре. 9-3. Let's go. Така. Играч на Барса ми трябва. Какво? Пак ли да се броиме, брат? Добре, нищо. Това е нечестно. Това е нечестно, човек. Много гадно ме обърна. Yes, let's go. Пича вече има фул бинго. Аз загубих. Хора, избираме си една лига. Аз ще бъда с висшата лига. Така, Риус. Малдини не си спомням да игра в висшата лига, но нямаме бек, което не е добре. Чакай. Така. Кога Ицо е играл в висшата лига? Чакай. Каземиро? Не. Каземиро не става. Така е добре. Така. Искаме финиш и нека видим пича колко оварал има. Аз съм 90, пича е 88. Let's go. Така, пича има 3 лиги, аз имам 2. Нито един играч. Аз нямам нито един играч. Пак. Така. Бинго. Фул срещу такова. Лошо, човече, лошо. Лошо започваме, човек. Лошо. Не започваме добре. Това никак не ми харесва, че не започваме добре. Така, точки. 9-6. Окей, thank you. Не. Сон не е 9-1, човек. Така, и на пича му се падна Сон. Роберто Карлош, пакваме. Така. Валдес! Виктор Валдес. Може би най-добрият вратар в историята на футбола. Yes. Без коментар за за последния ми пакет, човек. Лионел Меси, човек. Пак за втори пореден пак до лос ми се пада Лионел Меси. Лионел Меси, аз пак. Таковата. Ицо Стоичков. Така. Нека видим. Ще победим ли пича по това? Интересно ми. На пича му се падна Кристиано Роналдо. Това е просто блаженство за хората, които го имат, човек. Кристиано Роналдо, нищо, че моя идол е Лео Меси. Не! Близо. Ван Дайк, let's go. Ван Дайк, понеже в последния момент ми се падна Ван Дайк и понеже виждам отново много добри неща във висшата лига, цак. Кога Роберто Карлош ще игра във висшата лига? Се питам аз. Дялма Шантош, не знам къде е играл, затова няма без коментар. И цака го включваме в отбора, въпреки че и той не е играл във висшата лига. Играе в Ла Лига. Ян и Сон. 9-2 оверал, много класно.
И 100 chemistry. Chemistry ми е доста важно. Доста важно ми е chemistry, защото цяло ти дава бонус точки и е много полезно chemistry. И да, цяло да. Аз имам 3, пича има 3. Пича 100 кем. Да, така ще имаме над 2000. Най-сетне. И ще ви покажа сега след мъничко моят отбор. Да посрещнем Великден заедно с изобилие от предложения от Била. Кашкава от краве мляко по БДС Маджаров 380 грама за 8,99. И вафла му. Close. Сак. Coint. Exit. Така събрахме някаква такова. И нека си направим колба. Така, стойте. Малко ви издадох играча. Че така правиме. Алисън. Какво направих? Алисън. Продължаваме. Джорджо Келини. Продължаваме. Ван Дайк. Продължаваме. Пао Малдини. Продължаваме. Диама Шантош. Продължаваме. Айтана Вономати, която днеска ми се падна. Продължаваме. Кейт Би. Продължаваме. Тук аре, Ембапе. Не! Трябваше там да слагам Ембапе. Ще имам 97 Ембапе. Тук не слагаме никой. Слагаме Едка Сака. След това слагаме Хенсън. И имаме вече 96 овералнат състав. И да, като цяло чакайте тук. Аре да вземе един... Стойте, имаме ли? Please. Не, няма човек. Няма. Аре да отвориме за последен пак. Така, 3 последни пакета. Халанд, please! Халанд, let's go! Халанд! Орлинг Халанд! Трябва... Моля, walkout! Скам! Добре, хора, това беше лек скам. Та нищо, ако ви е харесал клипа, абонирайте се. Аз бях Филип 10. Чао и до следващия път.